Здравейте! Добри новини от Сърбия! Нашата песен с Михаела Филева «Agenda» е номинирана за тази годишните музикални видеонагради на Музик в категория «Поп видео и най-добра хореография». Може да гласувате за нас на линка по-долу. Тук, за да може да оставим българска следа в тия награди, би било жестоко да вземем награда. Чак, да, няма да ми се вярва. Благодаря ви много за подкрепата. Обичам ви и ви желая страхотен ден.